Здравей! В това видео ще ти покажа как бързо и лесно да качиш обява в сайта Собственик.bg. Първо, въведи заглавие на обявата, например „Тристаен апартамент на центъра“. След това попълни описанието с всички важни детайли за имота. Избери дали имотът е част от жилищен комплекс. Посочи дали продаваш или отдаваш под наем. Въведи кратко описание, което ще се вижда в списъка с обяви. Избери тип на имота – апартамент, къща, парцел. Въведи населеното място. Добави телефон за контакт, за да могат купувачите да се свържат с теб директно. Попълни адреса на имота. Въведи площта, квадратни метри и цената. Качи главна снимка, която ще се вижда на първо място. Добави и галерия от снимки, за да представиш имота по най-добрия начин. Посочи на кой етаж се намира имотът и от колко етажа е сградата. Избери тип строителство – тухла, панел или друго. Въведи година на строеж. Добави всички допълнителни характеристики, като асансьор, гараж, тераса и други удобства. Накрая натисни бутона „Публикувай“. Обявата ще бъде прегледана от администратор и след одобрение ще се покаже в сайта. Готово! Твоята обява вече е активна и достъпна за стотици купувачи, без брокери и без комисионни.